Това е последната стъпка в евроинтеграцията, така че с най-голямо желание и оценяваме усилията и на правителството, пък и на цялата нация, за това, че сме едини да постигнем тази голяма цел. Така че от тук нататък само хубави неща, повече възможности, както за индивидуалните граждани, така и за бизнеса. Не е сега време. Защо според вас? Причината е това, че аз гледах вчера данните, които са за Италия, за Испания и за Германия. Има страшно големи дългове. Италия примерно е на 160% от брутния вътрешен продукт. Така не може да се обслужва кредит, тя обслужва само лихвите. И в един момент ние ще го натоварим с техните заеми.